Какво става, хора? Аз съм Ендър и сега в този клип ще ви покажа... ще ви покажа. Ще си поговоря малко за giveaway, който ни очаква. Нали? Първото най-важно, което е... Той ще се осъществи, когато абонатите на каналът ми, самите сабскрайбъри станат 30. Нали? Това съм го казал. Може и повече, когато вече са 29, ще започна да мисля вече по-сериозно над нещата, да купя самата награда, която мисля да бъде АК-47 Aquamarine Revenge, Field Tested, 15 евро скинче, доста хубаво, но ако не играете CSGO, нали, това вече за League of Legends ще някой скин за 975 RP или няколко мистери гифта, каквото си прецените. Наградата си е ваша. Да, това беше по-важното, което исках да кажа. Ако искате някой друг скин, примерно да не бъде Aquamarine Revenge, пишете в коментарите, аз ще ги видя и ще преценя, нали, ако идеята ми допадне, може този скин, който сте предложили, той да стане наградата, ако и другите хора са съгласни, разбира се. Да, така че абонирай се за мен, победителят може да бъдеш ти. Това беше, хора, по-важното, което исках да кажа. Вече е късно, 1:30 през нощта е. Така че лека нощ от мен и до нови срещи.